إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والكفر والنذير وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Слава на Аллах, Господаря на световете, ниспославащия Корана, изпращащия пратениците, слава на Аллах, който даде в предишните общности хора да бъдат пример за нас, като ги документира в Коран и Керим, някои в цели сури, а други в аети. Саляту салям за Мухаммад ибн Абдуллах, последният пратеник, най-любимият на Аллах, саляту салям и за неговите асхабул кирам и за всички онези, които следват неговият път до съдния ден. Казва Аллах Азза ва Джал в Коран и Керим, в сура Ел-Бурудж или съзвездието «Вассама изати Ел-Бурудж» واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود казва Аллах Тааля в тази сура кълна се в небето изпълнено със съзвездия и в ден обещан и в ден свидетел и освидетелстван проклети да бъдат хората на робът. Кои са хората на робът, за които Аллах Тааля ни говори в Корана, които спечелиха проклятието и яростта на Аллах Азза ва Джал? В последващите аети казва Аллах Азза ва Джал «Енна ризатил вакуд, из хум алейха кууд, ва хум ма яфалуна бил му'минин шухуд, ва ма некаму минхум, илля ен ю'мину биллахил азизил хамид». Проклетите са хората, изкопали ровът и огънят, и ровът пълен с пламтящ огън, и те бяха свидетели, насядали около огъня, и бяха свидетели как мисулманите бяха наказвани, и не ги възнавидяха, освен за това, че повярваха в Аллах, Всевишният, Всеславният. В тези няколко аета, скъпи братя, Аллах тя разпоменава случка за хора, които бяха подчинени на един цар и на един магьосник, хора деспоти, командваха, властваха чрез магията. Казва Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям в хадис, предаден от Сухейб ради Аллаху ан, както е в сборника на имам Муслим и на имам Ахмед. Казва Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям, описвайки тази случка на сахабите, за да може имана и якина да се настани в тяхните сърца, казва наистина в предишните общности имаше един цар, един владетел, един деспот, който имаше приближен магьосник, чрез който магьосник командваше хората и ги управляваше. Когато този магьосник наближи неговата смърт или доближи стана стар, каза на царят, търси млад младеж, умен, проницателен,
да му предам науката, която имам, за да може той след мен да ти служи чрез магията да командвате хората. Тогава царят започна да търси младеж с тези качества. Млад, проницателен, умен. Не каза търси ми какъвто и да е човек, каза младеж. От тук виждаме и разбираме важността на младежите в исляма, казва Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям, но сирто би шабаб. Бях подкрепен най-много от младежите. Виждаме как важността от младите хора, възпитанието им е залегнал елемент в ислямската религия. Виждаме как Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям възпита неговият братовчет Али и той стана един от големите водачи. Виждаме как Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям възпита един младеж Абдулах ибн Аббас, той стана най-големият тълковател на Корана. Когато царят намери младеж, магьосникът започна да го учи на магия, започна да му казва видовете магия, как да работи с нея и след като прие няколко урока, този магьосник си каза, този младеж става за ученик. Но когато този младеж се тръгваше в къщи, когато закъснее, неговите родители му се караха. Веднъж, когато този младеж, отивайки на училище при магьосника, тръгна по друг път и стигна до една пещера. Там видя човек, абид, или човек, който беше вярващ, отдаден на Аллах, и каза, ти защо живееш тук? Защо не излизаш сред хората? А той му отвърна, аз съм отдаден тук на Аллах и служа на него. Тогава младежът се очуди и каза, нема и ти служиш на моя цар. Защо? Защото този цар не само управляваше, но той беше деспот и казваше, аз съм вашият господар. Както и фараона казваше на неговите хора или на неговият народ, е на раббуку муль а'ля, аз съм вашият върховен господар. Тогава този свещеник или този абид казва, моят господар и твоят господар е Аллах, който сътвори небесата, земята. И тези думи впечатлиха младежа и започна да го разпитва все повече и повече за религията. След което младежът, тръгвайки на урок при магьосника, магьосникът го наби, защото е закъснял. Навръщане, когато си вървеше към тях, пак се отбиваше, питаше още повече за религията и когато закъснееше от тях, неговите родители го набиваха, защото е закъснял. И когато той се оплака на неговият учител или на този абид, той каза, когато отидеш при магьосника, кажи, родителите ме задържаха, за това закъснях. И обратно, когато отидеш при твоите родители, кажи, магьосникът ме задържа, имахме работа. И така, скъпи брати, този млад ученик, проницателен, започна да учи две неща едновременно противоположни. Магия и неверие, и отсреща и вяра, и ман, и ихляс. Но той се двумеше кое е по-правилно, винаги си задаваше въпроси, защото както магьосникът всеки път го учеше на все повече и нови и нови неща, така и този абид, този свещеник, го учеше все повече и повече на вяра и единобожие единствено и само на Аллах. И така този младеж беше на кръстопът между две учения, както днес и много от младежите или хората са на този кръстопът, от една страна слушат лекции, хутбета, четат, учат религия и вяра, от друга страна слушат и гледат интернет, телевизия, там им се предлага неверие, езичество, грехове и винаги в много случаи младежът остава в положение и се чуди по кой път да фане. Но този младеж веднъж, отивайки към магьосникът, видя на пътя едно голямо животно, което беше легнало, а отсреща много хора на събрани, страхуват се от него, искат да минат, обаче не могат. Тогава този младеж си каза,
Сега е момента да разбера кой е на прав път. Дали магьосникът или този абит в пещерата. Взе един камък и каза: Аллахумме ин кяне емру рахиб, ахабу илейке вахак, фекту лихазихи даббе. О, Аллах, ако това, на което ме учи свещеникът, е истина и е по-обичано от теб и по-правилно, нека да убия това животно. И хвърляйки този камък малък върху това голямо животно, Аллах тя ли уби това животно, и хората минаха, и той разбра, че истината е при свещеника. Но не след дълго тази молва тръгне с цялото царство, започна да се говори, че този младеж е надарен, този младеж има способности не като останалите хора. И тогава, отивайки при свещеника, му каза какво се е случило. Тогава той каза: Ей, синко, днес ти стана по-достоен от мене, затова знай, че ще бъдеш подложен на изпитания. Но този младеж, вярващ, силен, млад, не се боеше от тези изпитания, които могаха да му се случат. Страхът не надделя върху неговата вяра и така той започна все повече и повече да учи от свещеника, отколкото от магьосника. Така този младеж, скъпи братя, започна да учи за религията и от тук се случи и чудо. Аллах тя ли го дари със способност, която да лекува хората, болни, прокажени, слепи, за изпитание на цялата общност. И така молвата тръгна из цялото царство и хората започнаха да говорят, че има младеж, който е със способности, които хората не ги притежават. Тогава започна с позволението на Аллах да лекува хората. Един от приближените на царят, един от везирите, беше сляп от дете. Един от най-близките хора и приятели на царят, богат, авторитетен, властен, чу за тази новина, отивайки при този младеж, каза: Ей, младежо, ще ти дам много злато, сребро, каквото и да поискаш, само излекуваме и искам да виждам. Тогава този младеж, скъпи братя, нито имаше устрем към златото на този човек, нито към среброто, нито към неговото богатство, а той беше ангажиран как да разпространи вярата или религията на Аллах и да спаси повече и повече хора от огъня. Тогава му каза: Аз не лекувам. Лекува моят господар. Тогава слепецът каза: Царя ли? Казва: Не. Господарят на царя и моят господар и твоят господар, господаря, който сътвори небесата и земята. Ако ти повярваш в него, аз ще помоля Аллах и той ще ти върне зрението. Тогава този слепец каза: Повярвах в твоя господар или повярвах в Аллах. Този младеж направи дуа, забърса неговото лице и този човек прогледна. Тогава този слепец, който прогледна, се увеличи още повече вярата и екина, убеждението в неговото сърце и стана истински вярващ. Отивайки при царят, той го видя, че е прогледнал, зарадва се и казва: Кой ти върна зрението? А той отвърна: Зрението ми го върна господаря или създателя. Казва: Нима аз? Казва: Не. Господарят и твой господар и моят господар на вселената. Тогава той се ядоса, до днеска бяха най-големите приятели, приближени, от днеска нататък започна да го наказва, да го бие и изтезава. Както и днеска, когато един младеж или един човек е в неверие, в грехове, в престъпления, има група от хора, които го уважават и обичат и помагат, и когато този човек се оттърси от тези грехове, покая се и тръгне по правия път, те от най-големите приятели му стават най-големите врагове. Историята се преповтаря. Тогава този слепец, който беше бит, изтезаван, каза за младежа. Но когато младежа спомена случката с животното на неговият учител, когато той му каза, че наистина ти ще бъдеш изпитан, затова за нищо и никой и на никой не казвай, че аз съм тук.
царят хвана младежа, започна да го наказва и него. Казва, ти ли връщи зрението на хората, а той отвърна, не, Аллах. Кой е Аллах? Аз ли казва, не, Аллах е моят господар и твоят е господар на цялото човечество. Тогава той се ядоса, започна да го бие, да го изтезава и наказва, и този младеж не издържа и издаде неговият учител свещеника, който беше в планината. Виждаме как най-близките хора на царят, ученика и слепецът, от най-приближените станаха най-големите врагове на този цар. Защо? Защото казаха ля иляха илляллах. Казва Аллах азза ва джал: ахасибан насу ай ютраку ай якулу аменна ва хум ля юфтанун. Нима хората смятат, че ще бъдат оставени да казват повярвахме, без да бъдат изпитани? Но този младеж прояви търпение. Дори да беше наказван, той не се отрече от религията. Казва Аллах азза ва джал: я айюхеллезина амену исбиру васабиру варабиту ваттакуллаха лааллакум туфлихун. Ей вие вярващи, ей вие, които сте повярвали, проявявайте търпение, надвивайте с търпение, бъдете твърди, бойте се от Аллах, за да сполучите. И когато царят хвана свещеника, започна и него да наказва. Каза, отречи се от тази религия, която проповядваш, която изпълняваш, или ще те убия. Тогава той не се отказа. Защо? Защото знаеш, че истинският вярващ подлежи на изпитания, както споменахме аята. Нима хората смятат, че ще бъдат оставени да казват повярвахме, без да бъдат изпитани. След това казва Аллах азза ва джал: лякат фетенна лязина мин каблихим, фелеялемен Аллаху лязина амену, валеялемен лказибин. И така изпитахме и хората преди тях, за да види Аллах, да покаже Аллах кои са вярващите и за да отличи Аллах от тези, които лъжат. По същия начин, скъпи братя, този свещеник беше убит, царят нареди с един трион да бъде разрязан на две. Наказание. По същия начин, скъпи братя, Закария алейхи салям, когато бягаше от хората, които го преследваха, влизайки в едно дърво, те прерязаха дървото на две и по този начин го убиха. Неговият син Яхия, друг пратеник алейхи салям, беше убит или му беше отрязана главата, когато той беше на сечте. И не след дълго и този монах беше убит, защото казва ля иляха илляллах. Но този младеж, скъпи братя, въпреки че видя пред неговите очи, че убиват неговият учител, пред неговите очи убиват слепеца, той не се отказа от религията на Аллах. Той не се оплаши от смъртта дори, а беше истински вярващ. Сърцето му беше изпълнено с вяра, с яким или пълно убеждение в Създателя. След това този цар му каза: отречи се от религията или теб ще последва това, което последва твоят учител. А той каза: няма да се откажа. Но този цар, скъпи брати, беше положил много усилия, много средства за този младеж и не искаше да го убие, защото той му беше ценен. След това, видя, че този младеж не иска да се откаже, заповяда на част от армията да го вържат, да го откарат на най-високото място, на най-високата планина и оттам, ако не се отрече, да го хвърлят с главата надолу. Тази армия хванала един младеж, сам, вързан, те много и въоръжени, откараха го в най-високата планина и казаха: ей, младежо, отречи се от религията, иначе ще те хвърлим от тук. Той каза: няма да се отрекна. В този момент той, вярвайки в Аллах, нито каза: я раби, унищожи ги, я раби, спаси ме. Каза само дуата: Аллахумме кфинихи бимаши. О Аллах, избави ме от тях, както ти си пожелал. И тогава Аллах азза ва джал даде така, че планината се разтресе, всички те паднаха и измряха, а младежът остана жив. След което се върна при царя, царят оплашен каза: къде са армията? Той му каза: всички са мъртви. Тогава царят нареди на друга част от армията пак да го вържат, качиха го на една малка лодка и влезнаха навътре в морето.
И той им каза, ако не се отречи от религията, хвърлете го на рибите. И когато стигнаха в морето, в тази лодка, група войници, той сам, вързан, млад, но въпреки това беше силно вярваш в Аллах, те му казаха, е, младеж, отречи се от религията, която следваш, иначе ще те хвърлим в морето. Той по същия начин каза, Аллахумме кфинихим бима шите. О, Аллах, избави ме от тях, както си пожелал. И тогава Аллах тяля даде вълни, даде морето да се бушува и всички те се издавиха, а младежът беше изхвърлен на брега. Тогава той пак отиде при царя. Дуа, която днеска ние, въпреки че имаме много трудности, много проблеми, забравяме да молим Аллах чрез тази дуа. Аллахумме кфинихим бима шит. Дуа, която човек, когато моли Аллах, Аллах му се отзовава. Казва Аллах Азза ва Джал, ва иза саалека ибади анни фа инни кариб. И когато те попитат моите раби за мен, кажи, че аз съм близо. В друг аят казва Аллах Азза ва Джал, ва каля раббукум удууни естеджиб лекум. И казва вашият господар, зовете ме и аз ще ви отвърна. Когато този младеж отиде при царя, царят видя, че има нещо чудно в този младеж, тогава каза, кажи как да те убия. Тогава този младеж каза, аз ще ти кажа, ако изпълниш няколко условия, събери всички хора на едно голямо пространство, събери цялото царство, след това вземи една от моите стрели, вържи ме за една палма и когато всичко това осъществиш, преди да изстреля стрелата, казва, кажи Бисмилляхи Раббил Голям, в името на Аллах, господаря на младежа. Царят се зарадва, че ще се отърве от този младеж, събра цялото царство, върза го за палмата, взе от неговите стрели и каза Бисмилляхи Раббил Голям и изстреля стрелата. Тогава тази стрела, скъпи братя, попадна между окото и ухото на този младеж, проби неговото лице, неговата глава и този младеж почина. Царят се зарадва, казва, отиде си той, отиде си и неговата религия. Но този младеж, скъпи брати, си даде живота, за да разпространи религията на Аллах. Хората, виждайки това, започнаха да викат, амен на бираббил голям, повярвахме в господаря на младежа. Царят не обърна внимание на тези викове и се пребра в царството. Тогава един от везирите казва, сега се случи нещо, от което ти най-много се страхуваше. Казва, ти се страхуваше от трима човека и ги уби, от свещеника, от слепеца и от младежа. Страхуваше се от тях и от тяхната религия и ги уби, но сега всички хора, които гледаха това събитие, те повярваха. Тогава царят се ядоса, нареди да изкопаят много голями ровове, много голями ями и ги напълни с огън. И всеки един човек, който не искаше да се откаже от новата религия, биваше хвърлен в този огън. Има предание, в което се споменава, че за един ден са изгоряли 70 000 човека. След което, скъпи брати, когато царят заставаше там и хвърляше един по един хората, дойде ред и на една майка, кърмачка, току-що родила дете. Казаха им, отвърни се от религията на този младеж или ти си следващата. Но тя, имайки майчини чувства, обичайки това дете, се колебаеше дали да приеме царската религия или да остане на религията, която прие. Чудеше се, обичайки към детето, не им позволяваше да... След което се случи чудо. Детето, което в същото време, на няколко дена или на седмици, случеше от нея, остави гърдата и каза, ей майко, прояви търпение, наистина ти си на прав път. Я ума, избери феинники алилхак. Тогава тази майка видя чудо. Защо? Защото проговори дете, бебе на няколко дена в пелените. Казва Мухаммед саллалаху алейхи ва саллям, не са говорили в люлката, освен три деца. Иса алейхи салям, по времето на Джурейч и това дете, което беше природът. Тогава тя видя истината, разбра коя е истината,
хвана детето и се хвърли в огъня. Всички те бяха за огъня, обаче Аллах им приготви на тях висените на джанета. Затова Аллах Азаваджен казва в тази сура: «Кутиле есхабу люхдуд» – проклети да бъдат хората, изкопали ямата и приготвили огън или приготвили ров пълен с огън, и те ненавиждаха вярващите за това, че са повярвали в Аллах. Затова, скъпи братя, виждаме как при това изпитание истинските вярващи проявиха търпение, проявиха вяра, въпреки че това им косваше техния живот. А в същото време хората, които бяха на постове покрай царят с облаги, те заслужиха не само огънят, но и проклятието и яростта на Аллах Азаваджен. Затова това е един пример за всеки един от нас. Аллах Тааля остави тази сура да се чете до съдния ден, за да бъде пример на всеки един вярващ, когато бъде подложен на изпитание, да избира между вярата в Аллах и земните изкушения, да видим той какво ще избере. Барак Аллаху ли ва лекум фил Куран и лазим, ва нафъни ва яку бима фихми ла яту ва зихми хаким, акулу каули хаза, ва астагфиру Аллах ли ва лекум фа астагфиру, ва инна куху ва лекуфу ва химу.